Аз съм Кристакса и днес ще играем на Illumination War. Ние сме Соник и ще дадем майките на всички. Ако искате да се изтеглите, влезте в Google Play и напишете Illuminati и я познаете по яще всички биг, полезно е. Fuck you, motherfucker, fuck me! Каква е тази ебана реклама, бе? Еби си майката реклама. Motherfucker! Кое да си купим? Ко ще каже, че да си купим и той е педерас? Или пак и той е? Аре! Разбрахме, че си купихме нещо. Какво си купихме? Бабичката. Сега да видим какво прави бабичката. Fuck you! Как да пусна бабичката? Искам да пусна бабичката. Yes! Ебете бабичката! Ебете бабичката! Я ще бой Illuminati. Не! Fuck me! Fuck! Я ще мадам фака. Дикувен проси. Illumination go! Fuck, motherfucker. Те, които са Illuminati, да не се засягат. Това е просто игра. Fuck you. Я ще fuck, motherfucker. Фака! Нашия Соник не се е изморил. Къде е бабичката? Бабичко, ела! Заради тебе са офъкаха нещата. Бабичко. Много. Минис. Да си купим очилата. Окей. Да почваме. Ние ще бъдем истински. Те са фалшиви. Бабичката! Трябва ни бабичката! Добре, печелим по много пари. Ние сме Illuminatския Соник. Хайде, мрете! Fuck you! Motherfucker! Не! Fuck you! Факайте, чувате ли ме? Факайте се! Фак! Не! Fuck me! Не! Fuck you! Стига! Не! Fuck me! Fuck you! Fuck, motherfucker! Това е много готина игра, но е много и пъкаща. Нашия Соник бяга и стреля с неговия пистолет или пушка или който е то. Бабичката ни трябва. Бабичко, къде си? Бабичко, Дърто, къде си? Дърто! Fuck you, Дърто. Бабичката изчезна. Защо изчезна, бабичко? Кажи ми, защо изчезна? Тази игра е налична от Google Play. И можете да пускате колкото искате, защото е много
и да ми се смеете колко съм зле с играта. Motherfucker! Fuck you, Ира! Fuck you! Fuck! Fuck! Motherfucker! Мими! Да скупим! Не можем да скупим маршрут ХП. То 2000. Мале, още една бабичка и пистолет ще можем да скупим. Яко... Добре. Да убиваме още илюминати. Илюминатски учеде. Сега гледаме как умират илюминати. Прете! Умирайте! Умирайте! Дайте ми мъни, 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 мъни. Мъни, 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 мъни. Ще ви убия всички илюминати. Fuck you! Fucking игра. Fuck. Сега ще успеем ли? Не се знае. Дали ще успеем? Да избием всички илюминатски очи. Ей, най-накрая имаме пари за момченцето, дето танцува като бабичката. Да го видим какво прави то. Финал. И сега ще видим какво е това момче. Да избием всички илюминати отново. Къде е момчето? Искам момченцето. Къде си, момче? Къде си? Бахан май. Добре, това ще бъде всичкото за този епизод. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Христак Кинга. И не забравяйте да тряснете по един лайк. До скоро, без никакви отрицателни. Бай!